Ми пускане, днеска даде 3 реликви. Не знам как. Хайди. Аз Набягане. след космица сигурно не съм видял Бягаме ли? никога. Да, с бягане стигат ещици. Те се бият най-гадния дънджан. Червени има отпред пред мене. В дънджана ли, бе? Бийте са, да, бийте са. Двама ли са, трима ли са? Айде, газ, майка! Не си пускайте бутушите, нека газуна да има шанс да настигне. Какво е това? Аз се сбих тук с някакъв на чест. 2500 живот са тия. Двама, с трима, 4 станаха. 4. Кайтвайте малко назад сега. Стена, ако има някой. Сега бийте през стената. Не тъй. Бийте през стената. Аз ще хелвам отзад. Идвам. Цената я пуснах още преди да кажа. Съм първи. Пафри. Добре, убих го, идвам. Ако имаш пак стена след малко, пак не им дай да наръшват. Аз и нищо не събрах. Нищо, до сега сме добре. Това фаер не е наш. Дайте, дай до мене, дай малко назад. Ето ти стеничка. Айде, бой. Това запаленето не е нашето пак. Много ги събирам. Това за малко го килна един, ама не можах. Добре, нищо, да. Добре сме. Имате стена, тази стена е наша. Стената е наша. Накърсвал съм ги яко. Хилвай ги. Добре, те ще почнат да умират след малко. Само се дръжте. Джудито е наше. Пирс, ОГ. Дорме нос напред. Той умря, умира с Убийте. пирса. Един умря, един от техните умря. Добре, пак по същия начин сме назад. Койката е наша, той ще го полокна с стената. Ооо, много съм добър. Похвалете ме. После се Той умира отворим. също с кърса, го убих. Ай, аз го гоня оня. Някой да ги лутне тея. Златен чест направихме. Какво стана? Той се предаде. Всички ли са мъртви? Има ли някой да добяга към мен? Почти. Не. Ооо, бах така го убих с Феникс. Това е готин. Ти ги пратиха наобратно ли, бе? Тук се справихме много яко, бе. И с кайт,